Прокурори и следователи застанаха зад гърба на Иван Гешев, който отвърна на атаката от Дондуков 2. Прокуратура на Република България бе подложена на безпрецедентен, повтарям, безпрецедентен политическо-партизански натиск от президента на Република България и обслужващи го политически формации. Радев се превърна в обикновен български политик от прехода. Иван Гешев обвини Румен Радев в съюз с олигарси и политици. Той явно говори за светлина, но се съюзява с тъмнината. А на Свето прокуратурата обеща да изкара всички, които прекрачват закона, независимо дали са от изпълнителната власт или от президентската институция. Времето на двойните стандарти свърши. Единственият недосегаем човек в страната, в Република България, според Конституцията на Република България, е именно президента. И поради това ние ще изчакаме и уважим решението на Конституционния съд по нашето питане, касаещо неговият имунитет. В зависимост от него, ние ще сме готови и да изчакаме изтичане на мандата му, за да установим обективната истина, включително и по делото, по което всички български граждани чуха най-вероятно неговия глас, да въздейства за прикриване на проверка срещу съпругата му от Антикорупционната комисия. Доказателства държавното обвинение има и срещу двамата висши служители в президентството, които бяха задържани в четвъртък, категоричен Иван Гешев, и попита. Господин Радев, съзнателно не се обръщам с него като президента Радев. Трябва да даде ясен отговор на българското общество. Знаел ли е или не за всички описани от мен обстоятелства? Светлина ли иска или тъмнина в президентската институция? Гешев е категоричен. Политическа репресия, в каквато прокуратурата е обвинявана, няма. Не бяха политически репресии действията на прокуратурата, когато министър беше изведен от Министерството на околната среда и водите. Мисля, че помните този случай. И беше задържан под стража. Повтарям, под стража от българския съд в аресите помещения. Но сега, когато се касае за служителите на Радев, това е репресия. Като пример, че прокуратурата разследва независимо, Иван Гешев посочи проверките за незаконно строителство в парковете Витоша и Росенец, където имоти имат Васил Бошков, Делян Пески и Ахмед Доган.